снощи около 20 часа и 35 минути в района на 242-а пирамида, около село Голям Дервент, граничен наряд в състав сержант Петър Бачваров и служител на Министерството на отбраната се натъкват на срез на оградата. Слизайки от служебното моторно превозно средство, нашият служител насочва фенера към въпросният срез в оградата. Последва веднага изстрел от съседната територия на Република Турция, като с първия изстрел колегата е убит. Колегата от Министерството на отбраната успява да се прикрие зад моторното превозно средство. По него започва стрелба. Той отвръща с служебното си оръжие посока на изстрелите, като от съседната територия са произведени, по негови думи, 10-15 изстрела. За щастие, колегата военнослужещ остава невредим. Групата, която е произвела изстрелите, се оттегля в дълбочина към вътрешността на територията на Република Турция. Осъществяйте контакт с турските власти, предприети съдействие по установяване на извършителите. Това, което искам така дебело да подчертая, че ние ще вземем всички необходими мерки по отношение на сигурността на нашия личен състав. Разпоредил съм да започне във всеки наряд да има дълго оръжие с цел безопасност на служителите. Но другото, което е изключително важно, нека да се пристъпи незабавно към законодателни промени. Не може от хиляди произнесени присъди да има само стотина, които са ефективни. Всичко това води до едно чувство на безнаказаност на тези хора, които извършват този тип дейност, което е престъпление съгласно член 279-281 от НК. Незабавно затягане и повишаване суровостта на наказанията съгласно тези текстове. Това ще е един от начините да спасим колегите, които залагат живота си всеки ден и всяка нощ на границата. Нека да се вземат от законодателния орган на Република България съответните законодателни мерки. За останалото ние ще се погрижим и въпреки така сериозният натиск, който е в този момент, който е безпрецедентен, необходимото ще го направим. Но искаме и законодателната власт да ни подкрепи. Това означава ли, че категорично е доказано, че става въпрос за трафиканти? Да, означава. Група е опитвала да премине. Турските колеги работят по случая. Уверили са ни, че ще направят всичко възможно и необходимо от тези хора да бъдат намерени и изправени пред закона. Доведена е жандармерия, доведени са разследващи, много екипи работят, включително и вътрешността, подстъпите към Одрени и към останалите градове. Имаме уверението на турските власти, че тези хора ще бъдат намерени и изправени пред закона.